да съм положително настроена и духове имаме, и бебета имаме, в черно, и всичко имаме. Мамо, аз съм в черно, защото иначе съм кит. Не, защо не сложи тази копринената дет вчера като риза, просто да виси отстрани? Тя ще е толкова хубаво с това. Не. Аз такива предложения вече не приемам след миналия път, в който си разкопчах сукманчето и изглеждах като американски работник на бензиностанция. Не. Тая копринена риза, сега извинявай. Защо копринената риза върху това ще е страхотно да е цвят? Защото съм още по-палатка. Остави ме да съм вталена в един епизод. Което да сложиш нещо, да имаш цвят някакъв. Всичко черно, че и очилата черни на главата. Бе, ти ще говорим за пол. Аз за да не издавам. Нека започнем. Неутрална съм днес. Не защото съм буреносен облак, както ме определи, а защото ще обсъждаме пола на бебето. Ще кажем какъв е. Ние с теб знаем, но ще кажем накрая. А преди това мисля да пробваме разни такива трикчета, бабини, суеверия. Да проверим дали отговарят на истината. Да проверим дали отговарят на истината. Супер. И на вид. аз съм намерила някои. Ама чакай, като за начало ми кажи ти какво искаш да е бебето, докато си ги отварям. Или няма да ми кажеш, защото знаеш какво е и не може аз искам, няма да издавам, че знам какво е, но аз от самото начало съм ти казала, че искам да е момиченце. Но аз просто много обичам момиченца. Аз, когато въобще някога през живота си на подрастващо момиче, като съм си представила някой ден, ако аз имам дете, винаги съм си представила момиченце. Че ще имам момиченце, знаеш името ти от една книга, която съм чела, може би, не знам, 6-7 клас, как го видях в книгата и си го харесах. И винаги съм си представила, че имам момиченце. И когато забременях, знаеш, че баща ти в цялата фамилия и сестра му и той от първия си брак, само момичета има, няма момче. Да. Предполагам, че всички си мечтаеха за момче. Не си спомням дали той не ми е казвал искам момче, но съм сигурна, че би се зарадвал на момче, защото момичета всички вече бяха видели. Със сигурност и баба ти щеше да се зарадва да си момче, но аз нито за секунда не съм си мислила, че искам момче, за да зарадвам някой друг. Аз си исках момиченце, представях си, че трябва да има момиченце и като забременях, тогава не беше както сега. Ти отиваш да речем на видеозон или правим, както ти направи, генетични изследвания, пола се разбра много рано. Аз не си спомням в началото, още не са ми казали какъв е пол. Най-вероятно е било някъде към 6-ти месец там. Първо не се и ходеше на толкова много видеозони, колкото сега. Ти можеш да ходиш всеки ден, ако искаш някъде да си правиш видеозон. Тогава сигурно имало 3-4 през цялата бременност. Нямам спомен наистина. Мисля, че 6-7 месец някъде казаха, че мислят, че пола ще е момиче. По всяка вероятност. По всяка вероятност. Аз не съм имала съмнение, аз си знаех, че това искам и бях много щастлива и да го чуя и като вероятност. И така че аз за теб знам. Ето виж как аз искам момиченце, ти... Да, но само да кажа, че всъщност според мен, това е моя прочит сега вече, аз мисля, че тати си се кефи на това, че има две дъщери. Всъщност, аз винаги съм била като отношение от него, аз съм тати принцесата, няма 6-5 и не съм почувствала нито за секунда, че нещо може друго да е искал. Аз за това ти казвам, че нямам спомен да е казвал, че искам момче или нещо, но предполагам, че тъй като вече има момиче, му се е искало да е момче. Според мен има някакъв чар в това как преди са били нещата, когато ти се раждала и когато той се е раждал и е било неясно до последния момент и чак като се появи бебето, защото аз знам от неговото семейство историята как той има сестра и всъщност когато той се е родил, как са тичали в болницата да кажат на дядо, че е момче със страшно вълнение. Аз явно момчето е много чакан и търсен ефект. Ами не знам.
знам защо, знаеш, че през годините, като съм си мислила, че ще имам и второ дете, аз винаги съм искала да е пак момиченко. Просто не знам защо смятам, че е Божи дар да имаш момиче и го виждам всеки ден с теб. На мен така също няма да издавам каквото знам вече. В самото начало, като разбрах, че съм бременна, в представата ми в този момент възникна едно малко къдраво момченце. Така ясна картинка. Естествено, че и двата варианта съм си ги представила и абсолютно няма за мен значение това, защото и на двете се радвам изключително много. Просто в началото, като чух, веднага това ми беше първата асоциация. Не мога да ти кажа защо и откъде е дошло, защото аз не мога да си представя естествено разликите в това да гледаш момче и момиче, но всички около мен са момичета. Приятелки, близки, роднини, сестри, всички, Никол от малка, всички са момичета. И не знам, може пък затова ми е било така любопитно и в съзнанието ми веднага възникна другата възможност. Не знам защо, но това беше. Джуджи веднага заяви, тя май миналия път каза, че иска момиче да е. Двете много се разбрахме в това отношение. Да, вие във всяко отношение. Аз така абсолютно в началото си мислех, че и ти не иска момче и си представя момче. Пак казвам, иска, не категорично, просто че така си мисли. И в интерес на истината всички останали, аз не съм го и питала, даже не... Как си мисли, тъй като ти не ми е казвала, че ако е момиче на тати принцесата? Да, в първия момент просто, понеже той е много близък с баща си, предполагах, че той си представя, че и той ще е много близък с сина си. Обаче пък после почна да казва, че ако е момиче на тати принцесата, и ме озадачи малко и се обърках, А иначе всички в Инстаграм, под видеото ни, мисля, че видях също такива коментари, всички ми казват, че ще имам едно прекрасно, здраво момченце. Така че хората също са направили тази асоциация. Те не са направили асоциация по нещо, което ти си казвала, защото ти май не си казвала такива неща. Аз знам откъде идва. По вида ти, по суеверия, по всевъзможно. Сега ще ги проверим всички. И накрая ще кажем да видим кой прав, кой крив. Така, започвам. Първото суеверие е настроението. Ако майката е по-раздразнителна, отколкото спокойна, бебето ще е момиче. Аз съм слънчице. Разбираш ли? Направо съм... Аз, тъй като не си ми много пред очите, не си ме заслепила, кой знае колко, мамо, не знам дали е така. Ето ти ни слънчеви очила, ако ти е проблем. Исках само да кажа, че когато има такъв излив на хормони непрекъснато в организма ти по време на бременността, няма как да си постоянно слънчице. Сигурно имаш някакви настроения, сигурно... Генерално съм слънчице, което до тук сме една точка за момче. Искам да погледна само физиономията. Да, добре. Свидетел твърди, че не си слънчице. Момент. Да, така. Свидетелю? Не си слънчице. Не сме съгласни. А кои не сте? Аз и за себе... малкото слънчице не сме съгласни. Малкото слънчице, каквото и да не знам, но ти със сигурност не си слънчице. Какво беше, ако си раздразнителна, какво? Чакай, какво? Ако съм раздразнителна... Прочети го, нали го имаш? Да, снимам в момента, Алекс. Ако майката е по-скоро раздразнителна, отколкото спокойно, е момиченце, майка. Това е точка за момиченце. Чакай да видя. Ако сте по-скоро раздразнителна, отколкото спокойно, ще е момиче. Въобще глупости на търкалета. Мамо, аз те виждам спокойна, аз не те виждам постоянно, а с Алекс работиш всеки ден. Може би в работна среда, имайки предвид, че си... Това зависи от човека срещу теб. Виж сега, има двама човека, с които ти продължи да се държиш по същия начин, това са майка и ти. Други хора... Ето само ти си третия около мен. Очевидно проблема е в Алекс. Мамо, може би като става въпрос за работа си... Ще ми тръгне лоша слава. Да, няма да го вкарвам. Така, втори... до тук сме точка за... Момиче. Ма как? Аз ви казвам, че съм спокойна, а вие тук ми се
Аз съм Няма много... ще колко. Добре, неутрално. Точка за много момиче, точка за спокойна. момче, т.е. не слагаме точка. Аз съм много спокойна, Алекс. Дай натам. Сияние и блясък. Полът на бебето може да бъде подсказан от начина, по който изглежда майката. Ако косата ви е лъскава и здрава, а кожата ви сияе, значи ще имате момченце. Сияйно си, мамо. Момченце. 2 за момченце. Ама ти продължаваш си държиш на спокойствието. Ние се отказахме Аз съм с Алекс слънче- и Абе, казахме защо ме да доста отпадне в това. Слънчице съм Ми ви защо не казвам. викаш нас въобще да участваме? Едно от поверията гласи, че едната гърда на бременната жена винаги е по-голяма и тя е показателна за пола на бебето. Еднакви са ти. Лявата изглежда малко по-набъбнала. Предсказанията на майите. Възрастта на майката по време на зачеването и годината на зачеването. 2024 година плюс 26, 5 и 2, 7. Ако резултатът е четно число, детето ще бъде момиче, ако е нечетно момче. Точка за момче. Корема, ако расте ниско, ще имате момче, ако е високо момиче. Високо е корема, става ниско, мамо, това е глупост, когато вече наближава раждането. Добре, Колко значи... още има, защото ми писна Еми още едно да ми четеш тези неща. положение на корема, тромава или грациозна. Ако жената е грациозна по време на бременността, бебето ще е момиче. Ако обаче стане тромава, ще си имат момченце. Тук ти кажи, Да, тромава един ли си малък или си? Трол, така че... Лежиш пръстен вързан с конец, не с това да си го вързала, така, по-тъничък, за да е по-финно. Държиш го неподвижно. Ако почне да се върти в кръг, ще е момиче. Ако се върти ето така под права линия, ще е момче. Разбрали ме? Да. Мамо, въртиш го. Не го... Добре, как го върта? Не въртам Виждам ти изобщо. пръсте. Между другото, току-що сетих, че този тест ми го прави в едно заведение, докато обядвахме. Пъти пръстотия. Какво? Просто е голяма пръстотия. Ми простотиеш. Ако носът на родилката порасне през 9 месеца, бебето ще е момченце. Аз не мога да си позволя да ми порасне носа. А Мари обаче сега си пипна носа, мамо, и направих преди малко един друг тест с теб и сега заради това ми провали теста. Има поверие, че на бременната, като изложиш сол на главата без тя да разбере, ако си пипне първо носа, ще има момченце. Ако си пипне нещо по устните, около устните, ще има момиченце. Но ти Тя за четеше пръв път излиза суеверие, момченце всъщност. ти четеше Да, за носа. суеверие, свързано с носа и си Да. пипна носа, обяснявайки суеверието, а не защото не ми е верен или ми е верен теста. Бебето ще бъде момиче, ако е обърнато наляво. Последния път, като Мария, бях ние на да не сме преглед... видеозони Аз с- ще ти кажа, последния път, като бях на преглед, кръченците му бяха ето тук в дясно. Ма ти си ранна бременност, то се върти на където си иска, бе, Мария. Изпъкнал остър корем, пълнее се равномерно. В гръб си личи, че е бременна жената. Стани в гръб да те видя. Да видя дали... Не, добре. Проблем на кожа нямам. Така, нос без промяна. Ходилата се оголемяват. Не мога да си го позволя също. Грациозна майка, по-голяма лява гърда, Ай, намален стига си цвят... чела същите неща. Нека да си поговорим малко за... Намалено окосмяване, тънка и чуплива коса. Ако предпочита сладко майката, ще е момиче. Да, с теб Аз не не- се дояждаш не- сладко. Така ли? Да, аз защо ти не ядях обичаш преди сладко. това сладко? Еми не, ама с теб ми се дояждаш и ето виж каква сладичка си. Ако има сутрешно гадене, ще е момиче, не съм повърнала един път. Ако майката спи на дясната страна, ще е момиче. Поне на дясната страна, да. Това е Спиш за надясно? момиче. За Да. момиче. Пулс по-голям от 140, не знам колко ми, ама си го чувам в ушите. Няма главоболие. Не, имам главоболие, това е за момче. Бебето не е много активно, не е активно, ма то в стая майка заспала. Така, топли крайници никога в този живот не съм имала. Също за момче сме. Значи, до тук До тук ще Какво изчислим става? колко са за момиче и колко са за момче, но ние вече знаем пола и много ти се ядосах, че не искаш да го Отново. обявиш по някакъв интересен начин. За нас, не да го обявяваш публично, за нас да го обявиш по интересен, въпреки че съм благодарна, че заради нас си измисли нещо дребничко,
което не ти се получи с човека, който избра. Защото той не... Виждала ли си какви не идиотщини имало при обявяване Да, на пола? даже съм си извадила топ 10 на най-безумните обявявания, защото освен такива, дето сме виждали навсякъде, има някои, които са просто... Не мога да повярвам защо хората са се навили на такова нещо. Виждала ли си, има едни две огромни бебета, като сумисти, костюми. Да. Едното с розови гащи, другото с сини и се бият и което победи, такъв е пола. Не. Много са смешни, те са много Чакай, какво значи който победи? Те знаят, двамата са актьори, се бият да. И накрая единия печели. Да. Добре, тук имаше едно подобно. Гладен хипопотам яде диня, която е вътре с инжектиран цвят. Стигам, ще търсим и като разбие с зъбите си динята, се пръска в цвета. Значи трябва ни хипопотам. Хипопотамните. Аз съм тук спокойно. Да. Дайте динята. Големи идиотщини. Някой популярен човек да ти го каже, да ти запише видео и да ти каже. Взривяват кола. И какъвто цвят е дима, пушека от взривената кола, такова е бебето. Някакви хора, които скачат с парашути, като си разпънат парашутите, тия дето скачат, пада цветен прах. Това с хипопотама го има и във вариант с алигатор. Хранят гладен алигатор и той... Кой може да му хрумне такава идиотия, така да обяви пола на бебето си? Ама има по-голяма идиотия. И тя? Някаква жена трябва да пръдне и да излезе цветен газ, бебешка пудра. Какво? Жената пръдва и разпръсква цветна пудра. По-големи идиотии не съм чувала, мамо. Искам това да го видя на картинка. Ами ще намерим. Откъде да знам? Една друга жена беше направила бизнес, продаваше си предните в бурканче, така че това си е популярно в чужбина. Това за фетишисти, за идиоти, на които им продаваш мръсното си бельо и разни такива, ясно тук говорим за бебе. Мамо, аз доста по-скромничко, ако искаш да видим видеото все пак. Да, аз ще разказвам, ние ще го видим, но това беше на рождения ден на Стефа. Да. На който пристигаш ти и носиш едни къпкейкчета. Като десертче за рождения ден. Да. И не ми казваш нищо на мен, която съм там, на никой. Стефа, не вземи си за теб, нали, рожденика? Аз със свещичка влязам да си духне и да си хапне. Вземи си. И ние, понеже сядаме да вечеряме, да хапваме, той каза след малко, не, сега си вземи. И той решава, че за рождения ден, нали, пяхме му песен, духа свещичката и взима къпкейкчето, отхапва малко от глазурата отгоре. Която беше бяла. Да, бяла и вика после. И нашето слънчице взима къпкейка, отхапва една здрава половинка от него. Като хипопотама. И аз виждам вътре цвета. Мамо, много хубаво го разказвам, но ти предлагам сега да видим и видеото, от което вече ще се разбере и какъв е пола на бебенцето. Така че видео. Айде. Айде, Happy birthday to you. Happy birthday, dear Stefan. Happy birthday to you. Успях отрас. Добре, че имаш един, който може да пее. Кой? Ти, разбира се. Да, добре. Не, дегустира единия. Ага. Кой? Кой ти искаш? Еднакви ли са? Да. Мамо, я иди и ти. Супер. Не мога да знаеш. Не отхапа ли си? Шива ме, момиченце! Колко съм щастлива! Ще си имаме какво? Момиче! Берби! Малко сладко берби! Тези, както се вижда на видеото,
твои скокове и радост. Много бях щастлива, ама аз и за теб, както за себе си знаех, че е момиче, обаче не исках ти като говориш как сигурно ще е момченце, така къдръвко, така викам, да, сигурно ще е момченце. Аз и момичето мога да си го представя много ясно. И признай, че първият тест, който ти направих, си пипна, ето тук нещо устните и аз тогава ти казах, мамо, ще имаме момиченце. Каза ми наистина, но не знам дали човек знае или просто се надява. Защото, аз не знам, Джуджи също беше дълбоко убедена, не приемаше друга опция в главата си. Ти ни не е спрял с на тати принцесата. Много хубаво, мамо. Ще видиш, че е най-вълшебното нещо да имаш момиченце. Да. Не бояди се хискара, но това не прави радостта ми по-малка, просто по... Представяш ли си сега, защото момченцето си го представяше къдръвко, не знам си какво, сега момиченцето представяш ли си? Ми представям си я, да. И нея си я представям къдръвка и сладичка и с... всъщност си я представям като в косата, понеже оттам почнахме, като мен, като малка, такава скъдрава, леко по-светличка косичка. Ти винаги си ми казвала, че аз съм била най-грозното бебе в... Не съм видяла всичките мамо бебета, но така беше грозноватичка, като се роди. Аз знаеш колко съм обективна. Много си обективна. Едно момиче ми писа преди 1-2 седмици, че е в момента бременна, а пък преди това майките ни са били една до друга в стая, когато аз съм се родила и тя съответно. И аз пратих на мама това съобщение и тя ми написала, мамо, до мен имаше една жена с много красиво бебе, сигурно е това. Да, така беше, мамо. Как съм била като връбче грозно? Връбчетите не са грозни, просто беше като връбченце малко, да. Какво имаш предвид? Малко и черничко. Но бързо се оправи, може би на втория месец вече взе да се оправи, да се приличаш на човек. Още не съвсем. Мамо, това е необяснима любов, необяснимо чувство, необяснима емоция. Каквото и да ти кажа, няма да го разбереш. Даже си мисля тук преди известно време, като си говорихме и ти разказвах как съм била с теб като бебе, сама баща ти излизаше по-тъмно, прибираше се по-тъмно и ти казва колко тъжно и самотно. А това беше най-вълшебното ми време. Не можеш да си представиш колко запълва целият ти живот, дава ти някакъв невероятен смисъл, това същество, което ще се появи. И чакам по никакъв начин не можеш да си мислиш дори, че ми е било някакво време самотно и тъжно. Вълшебно време ми беше. Охо! Доспива ти се много, нали, момичеше? Така е, мама. Исках да кажа, че така започна с тази любов, колко е необяснима и безусловна. Каза, но ти въпреки, че беше грозничка, мамо. Да, аз за това оттам тръгвам. Грам не съм, аз така, разумът ти вижда, че не е най-красивото бебе на света, обаче цялата ти същност, цялото ново нещо, което те изпълва, ти казва нищо по-съвършено и по-прекрасно няма и не ми се е случвало. А иначе с разума си виждаш, че това е по-добре все пак да има разум, защото може да си от тия хора, дето имат много грозни деца, но не знаят, че са им грозни децата. Сега сигурно е малко грубичко, така да кажа, но сега има и грозни. Значение има, да, има. Няма никакво значение за родителя, разбираш. И това, че съм те видяла, че наследството ти е едно сплескано, залепено, ето, че си една изкривена с бръчканка, грозноватичка, косматичка, нямаше никакво значение за мен. Да, така че родителите има някои, които сигурно няма да видят това. Аз разума ми го е виждал, но въпреки всичко съм заобичала веднага това грозновато нещо, така както никога не съм обичала през живота си и това не спира и до ден днешен. Обявихме най-важното, всъщност второто по важност. Първо, че го има, второ, че е момиченце и се посмяхме малко с не много точните суеверия, но... Ние не сме изчислили как са и точни или са или не, но са суеверия. Не бяха при всички много. Положения, всичките, да. И да, мисля аз, че не отговарят и че и при има много по-добри начини да се разбере. Да, ние разбрахме и много рано благодарение на теста, който си направихме.
Мога да го изпиша някъде, защото предполагам, че ще възникнат въпроси. Да, Много важен тест, точно но така. обикновено се прави по препоръка на доктор. Аз избрах да го направя предварително. Да. А, Но той би могъл да се прави, той е много лесен и нищо не коста за Абсолютно, успокоение да. на всяка бременна, защото Точно така. е свързан с генетични аномалии, болести и проблеми, Точно така че е така, много излизат лесно. бързо, веднага резултатите. И сигурен пол. Разбираш в първия възможен момент пола, така че ще го изпиша някъде тук по екрана. И това казахме най-важното. Ще се видим след 2 седмици. Не сте. Тогава не знаеш за какво ще си говорим. Ще изненада и за мен. Да. Добре. Ако ви е било забавно и интересно с нас, не забравяйте да ни последвате, да коментирате, да ни кажете дали за вас тези суеверия са били верни или дали сте познали пола на нашето бебе. И, мамо, нашето казах и ти участваш в Благодаря, цялата А работа. някой беше ли предположил само да те питам момиче въобще от всички, които пишеха? Може би само 2-3 човека. Всички Ясно. казваха момченце, момченце. Да. И коментирайте, последвайте ни, пишете ни, харесайте видеото. Може да ни пишете и в Инстаграм и да следите и там какво ви разказваме. Не са ми се разширили.